Обаче при колегите, защото имаме още от днешното предаване. Липсваше вече. Да, нали? Аз ви опитах преди малко с страхотно. На катедри. Да. Какво мислите за... Искам, Гала, да дойдеш тук чаш по-скоро, защото аз искам да съобщя една новина, която е свързана с мой любимец. Отдавна не сме говорили за него, за кой ще говоря, разбира се, че за Илон Мъск. Точно така, напоследък за него се говори често във връзка с предстоящите избори в Америка. Знаем, че той стои за Тръмп, докато Тейлор Суифт официално обяви, че застава зад Камала Харис. Там има едно голямо разделение на звездите, зад едните и другите. Но сега ще ви кажа какво се случва с 29-годишният мъж. Той е инвалид човека, казва се Ноланд Арбау. И беше първият човек, на когото беше имплантиран чип от тези чипове, които произвежда компанията на Мъск, Neuralink е компанията, да подобрява така живота на хора, които имат сериозна потребност и нужда от това. Преди време беше направена една демонстрация и се видя как Арбау може да движи само с мисълта си курсора на компютъра и включително да играе шах онлайн. Сега, съвсем накратко ще обясня как става тази работа, защото и аз много се чудех какво е това. Всъщност цялото устройство представлява един микропроцесор и батерия, плюс един чип с 64 нишки, които са изключително тънки, по-тънки от човешки косъм. Те се имплантират в кората на мозъка. И оттам точно тези нишки безжично предават намеренията на човека към платформа, която е наречена Neuralink. Сега, през май месец се наложи този чип да бъде изваден, защото се оказа, че даде някои усложнения. Смисъл, нишките, които са имплантирани в кортекса, в кората на мозъка, някои от тях започнаха да се изтръгват, следствие на което информацията, вероятно не са добре прикрепени или не знам. Може би организма да ги изхвърли. Да, информацията, която се предава, се нарушаваше. Така че инженерите на Neuralink в момента правят различни подобрения, за да действа този чип. Но интересно е това, което казва Ноланд Арбау. Въпреки че това се е случило и че чипа е изваден, той казва и се обръща към всички, които имат потребност от такива чипове. Казва, това, което аз преживях и начинът, по който се подобри качеството ми на живот, е невероятно. Аз отново би го направил и препоръчам на всички, които имат потребност и нужда и се съгласят, имат, разбира се, и нужния кураж, да се възползват от това, което може чипа да помогне. Ама видяхте ли през лято, докато ние се почивахме, че те Neuralink всъщност поставиха и втори чип на един пациент с кодово име Алекс и онзи ден скочи едно клипче как той играе Counter-Strike. Игра, която всяко момче, най-вече раждан през 90-те, много добре познава. А преди това играе с уста, е мести от джойстика и това, което каза Криси, наистина точно така, хубаво да има такива технологии, които да позволяват на хора, които преди са си доставили някаква радост чрез игри, чрез хобита, да ни ме отнемат. Видяхте ли това клипче на Параолимпиадата? Един състезател, мисля, че беше от женски пол, как стреля с лък, аз никога не съм знаел, как с крак си хващат лъка, тетивата я поставят между рамото и брадичката и тази жена оцели десетка. Т.е. волята за живот и борбеността, когато ги носиш, нищо не може да те спре, но е по-добре и технологиите да помагат. Рожди е наш жив пример българин, паралимпийски шампион за втора поредна олимпиада. За втора той каза Дар. Дар го каза. Поредна олимпиада. Да. Не, в... Да бъде са скъпи тия работи само. Е, сигурно ще са много скъпи. Едва не в началото юлка няма как да е. Но важно е, че е сложено някакво такова начало за тези хора. Но като всяка технология, сигурно ще се усъвършенства и сигурно ще дойде момента, в който ще почне масово да се използва. Да, това звучи точно като научна фантастика, като нещо, което примерно сме чели преди 30-40 години в някаква книга и в един момент се появява реално. Не от тези хубави, които дават нещо позитивно на света. Да, ще започне да се използва от хора, които нямат необходимост от такова интегриране на чипове, само заради възможността да усвоиш нови материи, да научиш да придобиеш нови познания, както ти голямата ти мечта да знаеш езиците. Това, без да имаш необходимост, слагат ти си, почваш да говориш абсолютно всички езици на света. Това хубаво ли е, Бедаре? Така пък изчезва фактора старание и всички ще си здрави. Да, това не ми харесва. Това, което ти така предположи, много хубаво. Аз сега и сега да намериш нещо негативно. Колкото и да се стараеш и колкото и да си умен, не можеш да усвоиш всички езици. Отиваш в Китай сега, що да не ти сложат един чип, две седмици говориш китайски.
Ама утре ще дови водеща и ще имплантира твоя талант, твоите умения и ще се изравните, да те питам ти тогава. Аз това ти казвам, един ден ще ме разберете, като ви казвам, че развитието на технологиите умножава необходимостите на тялото ни. Ма друго си интелигентни хора да говорят. Необходимостите на тялото ни? Аз това не го разбрах. Какво и чип да ми сложат, ма и сеше ми се ядат от насветлите. А мене сеше ме мързи. Да. Разбираш? Трябва да си останем различни. Трябва да си останем различни. Да не станем някакви роботи, които нямат нужда от почивка. Само това се притеснявам, защото идват почивни дни. Утре стартират Игри на волята. Въобще искам да си седа пред телевизора, да си капвам вкусно, да си пивам, да се забавлявам. Пожелавам го и на вас, скъпи зрители, един прекрасен уикенд. А ние сме тук отново в понеделник. Да. 9:30. Чао!